Гостите ми днес почти всяка делнична вечер гостуват в домовете ни, а само след малко пък ще бъдат и сутринта при нас на кафе. Вижте кои са. Не можем да продължаваме така. Късаме ли? Това вече го пробвахме 100 000 пъти и не се получава. Тогава какво? Нищо. Е, не е нищо, кажи. Сияеш. Казвал ли съм ти? Стотици пъти. За 25 години. Никога. Нито веднъж не съм допускала личните отношения да попречат на работата ми. Ще направим лапароскопска ревизия и доцент Банков ще ми асистира. В противен случай, отговорността за пациентката е ваша. Изнудвате ли ме, доктор Романова? Не. Гледам си работата. Много ми е приятно да посрещна на кафе актьорите майка и син Милена Живкова и Мартин Герасков. Гала, много ми е приятно. И на мен ми е много приятно. Отново да ти се видим. Ти все пак по-скоро си го. Мартин, сме го включвали само. Така. Интерактивно. Абсолютно. Заповядайте сега да ви почерпя по едно кафе. Казах, че ми е много приятно, защото наистина почти всяка вечер делнична хората ви приемат в домовете си и то с удоволствие аз поне ви приемам. Знам, че и другите така, виждайки резултатите на сериала. И сега ми е хубаво пък, че и сутрин сте при нас. Кафе за теб, Милена, Марти, твоето благодаря. Трябва да е от оная страна. Благодаря. Как сте? Как вървят снимките? Ми снимките вървят. Вече сме преполовили сезона. На половината на сезона сме. Даже вчера бях на снимки. Ами няма да издаваме какво ще се случва. Не. Няма. Ще извивам ръцете на Марти. Писали сме, нямаме право. Нямаме право. Ти си от по-скоро в този сериал. Да, от този сезон. И понеже много говорим за сериала, защото много го харесват хората, почти всеки, който е идвал от актьорите, казва, че с удоволствие ходи на работа, без да е пресилено, се чувствате като една голяма фамилия. Успя ли да се впишеш? Добре ли ти и на теб там ами, вече? Ами да, много, много е приятно да се снима. Колегите са много симпатични. Приехаме точно като едно хубаво семейство. Има си лафове, забавляваме се, но когато трябва да сме сериозни, сме сериозни. Снима се много приятно и така върви много лесно работата. Естествено, че след като сте майка и син в един сериал, нямаше как да не излязат някои неща, да не се напишат. Но аз, понеже знам истината, теб искам да те питам, кога разбра, че Марти влиза в сериала? Ами аз разбрах постфактум. Той просто ми се обади и ми каза, майка ми, знаеш ли, извикаха ме на кастинг за Откраднат живот. За което аз бях изненадана, защото аз с продуцентите, освен в началото и в края на сезона, не се виждам, не си ходиме на гости, не седиме по масите заедно. Така че, и аз казах, да, окей, Марти, страхотно е че ти се случва. И след като вече го бяха избрали, му казах, знаеш какво следва от тук нататък. Докривя ли ти? Въпреки, че ти при те родители си се сблъсквал сигурно с такива неща, но докривя ли ти, защото наистина нямат нищо общо, отиваш си на кастинг, всичко изведнъж чуваш такива неща? Не, това е нормално. И преди, когато завършвах надпис, те нали са в Театър София и всички, айде са, ти нали в Театър София отиваш? И аз, не, няма да отида в Театър София. Нормално е, малка гилдия сме. Не сме чак толкова много актьорите, все пак 7 сезона търпяха без мене, 6 сезона. Време беше и аз да се включа малко. Хубаво е това. Забавлявате се много по снимките. Сети се за нещо, моля те, нещо, което се случило на доктор Романова, някаква история. Може, ще ми разкажеш папки на масата историята. Предполагам, защото я знам. Рано сутрин. Всичките мъже съм ги събрала, лекари около масата. И аз имам да кажа след малко едни сложни терминологии, едно след друго. И въобще не осъзнавам какво ми е първото изречение. Казвам, колеги, много ви моля, извадете си всички патки на масата. Което?
Аз не осъзнавам какво казвам в този момент. Само виждам колегите, които се захлупват на масата. Оператора просто хвърли камерата. Но имам една също хубава случка в операционната. Тежка, сложна, коремна операция. Междувременно текат и интимни разговори. Смисъл, аз подпитвам този онзи, но си върша работата концентрирано. Стига се до зашиване вече на корем. Аз тържествено казвам, моля, атравматичен конец 3-0 или там какво. Това е една игла, която е като рибарска кукичка. Но тя трябва да се държи с пинсета. И аз говоря, нали, шия, и в един момент просто си взимам кръв. Сама на себе си? Сама на себе си, станах пациент. Но трябва да довърша тържествено сцената и въобще да не... Еми, кърви пациент. Кърви пациент, на... да. Това беше хубаво, в кадър се издъших пръста. Взех си кръв по-точно. Ти имал ли си такава история вече на снимачната площадка? Смешна или... Смешна, не знам, но... Дълго време изкара... Аз така си я карам, аз съм си вечният пациент, там се шегуваме, слагам си челмата и лягам и това е общо взето. Например, от като ми правиха тежката мозъчна операция, то вече мина, това се видя. Аз имам си едно малко такова електронна цигарка и целя съм покрит с чершаф и си седа отдолу и както само чакам да кажат стоп и почвам да си пуша и някакъв пушек излиза от... Някой си помислиха, че сигурно пожар става там под чершафа, да кажа. Дано да ви е готино и да ви е забавно и занапред и аз като зрител мога да кажа, че с удоволствие ви гледам. Сега, в тая чанта оранжева сме събрали доста истории ваши, които обаче само ще вадим оттам, а ще разказвате вие. Добре. Ако искате... Чакай, направо ще я сложа вие да си вадите няма. Аз така или иначе... Ей, на тези лищчета. Да. Вадите и четете. Мартина, ако искаш ти. Мартине, давай. А не са ли първо дамите? Не, да. Като по-малък. Първо децата. Първо децата. Жилтото е хубаво. Да. Най-смешният гаф на сцената. Или на снимачната площадка, или... Да. Не, ти разказа нещо смешно, но да. Ами, като бях в надпис, правихме тюди с една режисьорка, много любима моя, Василена Радева, приятелка. И имаше един етюд, който е... Три момчета се събуждат в една стая. И от никъде не може да се излезе. И влизат двама стражари с доспехи, с пушки. И извеждат първия, чува се изстрел. Пуф! После отива, влизат, извеждат втория, пуф, и третия от страх умира. Аха. Това беше чудо. И аз бях един от стражарите. И най-големия показ пред Пламен Марков професора. Всички са се наточили. И аз също съм се наточил. Влизам и кой да извада, извадих то, де трябваше последен да остане. И той, бе, не ме вади, бе, не ме, аз какво бях го добра, така си го дърпам, си го... И си го извадих и той, другия актьор, който остана, трябваше първи да го извадим. Е, така остана горкия на сцената и всички един кик отпочна. Беше голямо шоу. Аз имам един, пак в надпис, защото те тогава се случват най-безумните неща, нали, когато си млад и така. Играем една пиеса «Алхимикът» на Бен Джонс. И сме... аз съм главната роля. Естествено. С едно трико, качила съм се на една бъчва. И идват при мене, и аз нещо така, така, както и да е. Лиза Христо Шопов, ние сме от един клас. Коленичи пред мен и започва... Изведнъж друг текст от друга пиеса на Шекспир. Троил и Кресида ни беше следващо другото представление. Ти викаш, той се обърка, какво при което аз не знам, аз се втрещявам, аз съм с лице към публиката, той е по гръб. И аз почвам да се чудя, минавам и за секунди през главата, казвам сега, той е забравил текста. Как да превключа и как да премина нататък? Това е някакъв ужас. В този момент го виждам Христо как се надяволите, усмивка така. И естествено, това и е номер. И си влизам в това текста. Приключваме сцената и в този момент, в който той излиза,
дъното на бъчвата, на което аз съм се качила, се чупи. И ти падаш в бъчвата ли? И аз пропадам в бъчвата, тържествена. Но трябва по някакъв начин секси да се извада от там, за да посрещна следващия. И то бяха едни... По трико добре ще да е било. По трико, да се изхлузиш от тази. Нали така елегантно да можеш да излезеш, за да... Марти, тегли следващото. А или... Да, да, да. Давам, Милена. Сега аз не виждам добре. Бяла и добра. С големи букви написа. Най-голямата пак. Това сигурно пък ще е от детски тинейджърски, защото пак... Ма не, не, ти може и сега да правиш пакости. А, не, аз съм много добро дете на мама. Добре, добре. Тоест ти нямаш пакости, Милена ти. Аз ти да почна, добре. Който реши? Примерно, дълго време живях при баба ми. И там, нали... Ми кариеристи, родители, какво искаш, не е лесно. Трябваше да действат за кариерата, няма как. И аз имахме някакви войни между кварталите с прашки, с не знам си какво. И ни гонат едни по-голями беха от нас. И ние търчиме, къде да се скриме, викам, айде у нас. И се качваме, ама десетина човека, единия ране с скоба тук, други не знам какво. И влизаме в къщи, барикадираме се, баба ми горката, Бог да я прости. Вика, какво става тук? Викам, не знам, ще ни убият, ще ни таковат. И като почнахме, като все едно рицарски филм, крепост все едно пазиме. Поливахме ги с гореща вода, пък те щупиха прозорците. Целият вход стана на нищо. Струшиха вратата. Баба ми един легнал там, му слага марлия да го спасява. А баба ти назарет. И добре, че дойдоха след сино един час, беше стърковитото. Войната беше един час. Та накрая дойдоха там някакви хора, по-възрастни, така помогнаха и си тръгнаха. Ти имало ли си някакви възрасти като дете? Или по-късна възраст, ако са твоите повъзрастни? То не е много възпитателно това да го разказвам. Яки затвори очи. Да, какво стана? Във времето на Крис и Юли, може би си спомнят на комунизма, 9-ти клас, когато момичетата трябваше да бъдем сплетени, момчетата тук не трябваше да пада косичка на тушите. Така. Аз току-що избрана за мис гимназия. Да си кажеш си. Къде ще слагаш Фиби и такива неща? Не, не, не. Аз иначе бях, учих и така не съм била слаба ученичка, но буйна. Искам да се докажа, искам да бъда различна. Грешките на младостта и така. Хубаво пък е, хубаво какво? Грешка. Хубаво е. Хубаво е, разбира се. Хубаво, но тогава ни учиха не... Как прояви различие? Какво направи? Да, имах по наследство една... престилка от сестра ми, която е 7 години по-голяма от мене, шита от шивачката на мама, различна от другите престилки, пак черна, но с цип отпред. И леко оформя кръщче, така, не торбеста и така. И знаеш, като влизаме в... минаваме през чичото, който ни проверява за коси и така нататък, естествено пускаш плитката, нали си на... Осташ на опашка. Имах две учителки, които просто не ме харесваха по математика и по история. Едната беше, да го повярвам. По история беше даже народна учителка. И сега, края на срока, аз съм учила, историята ми беше и литературата, едни от любимите предмети. Знам, че ще ми изпитат. И сега тя казва, Милена, изпитваше от място. Но казвам, Милена, излез тук пред на дъската. Първи въпрос. Аз почвам да говоря. Стоп, общи приказки. Втори въпрос. Стоп, общи приказки. Нищо не знаеш. И се започва една тирада. Погледнете. Това е ученичка ли я? Това си било наказателна акция. Това абсолютно било... наказателна. Може би дали около... знаеш или не знаеш? Около 10 минути. Ама такова унижение пред целия клас... И каза, напусни, излез от класната стая. Ето така не бива да изглежда една ученичка. Аз нищо, кой знае колко не, по-различно. И аз просто отворих вратата и я затворих с шут. Ама така, че почна да пада мазилката от покрай вратата. При което тя ме догонва по коридора, казва, Милена, спри, но аз не се обръщам, защото плача. Не искам да види тя, че плачеш. Плача.
Тя просто ме хвана за косата така и ми удари един шамар. И казва утре при директора с майката. И мама, която беше един пич. Пуснали са ни музиката от вчера, това е точно като сцена от филма. Да. И мама беше наистина една широко скорена и съвременна жена. Отидах при нея, разказах и всичко. Отиваме при директора на другия ден. И тя започва. Вашата дъщеря така, вашата така, така, така. И майка ми казва, ами вие сте й ударили шамар. Не е верно. И майка ми казва, ами вие нищо, че сте народна учителка, но аз вярвам повече на дъщеря си, отколкото на вас. И ще ви съдя. И така. Тогава такива неща. Такива неща. Да, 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 да. Бъркай пак там, Марти. Да, да видим. Зеленкото ми харесва. Айде, дай зеленко. Айде, зеленко. Най-странното нещо, което сте правили заедно. А то трябва да е обща история, помислете сега. Нещо. Има ли такива неща? Странно. Сети ли се нещо, да? Примерно, отивам сутринта на дублаж. Дублираме някакъв филм. И нямам представа с какъв екип съм, отивам аз на дублажа. И майка ми и тя на дублажа. Сядаме на микрофоните, почва това, тръгва текста, почва моя текст, нали? И изведнъж една любовна история, аз с майка ми. И като се почна, ама през цялото време. Ма ти обичаш, ма да, ама страдаме от кой. Има и секс сцени вътре. И Мартин каза, а не, моля се. Направо в един момент спрях, викам, вие тук какво искате ми причините, Едипов комплекс, някакъв тотално. Та беше голямо шоу тогава. Викам, Мартине, това е професията. Всичко е запродан. Странни неща има. Та бил съм и любовник на майка ми. Чудесно, бъркай си. Ти звучи, да, бъркай в чата. Ти нещо няма ли да има? А, да бръкне. Да. Така, най-забавната ситуация в живота. Имаш ли? Е, аз подозирам, че има много и се чуи какво да разкажеш сега. Не, те са безкрайно много забавните ситуации. Имам една... Ти знаеш, разказвали сме ти за Ивайло, за нашата къща, селската къща, за... Много да обичате. Да, да. И за нашите, така, Бог да ги прости, вече ги няма. Любими хора там, баба Цака и дядо Лачо, които така ни бяха като вид духовни учители, появили се от някъде. Времето е бедно, те нямат възможности. Ние решаваме на един велик ден да им подарим телевизор, разбира се, втора употреба. Дълго време Ивайло обикаляше магазините, нали, да намери подходящ телевизор. И сега, след 12 часа, сме поканени на гости при тях. Те имаха едно магаре, Гошо. Така. Което много едро, красиво, като от картинките нарисувано. Което обаче беше свикнало, като види човек, веднага да му се даде бомбонче. Иначе почва да те хапе по ръцете. Не да те хапе, но така да те стиска. Пощи. Да те пощи. Да си иска бомбонче. И сега сложили сме телевизора, защото тя е такава една пресечна местност. Трябва да минеме около 500-600 метра пеша. С телевизора. Христо Шопов е от едната страна. Телевизора е в едно одеяло. Ивай от другата страна. Ние с Марианка двете светиме с едни фенери, защото пък е тъмно. Минава се през река, през Каманяк, всичко това. Да. Кума ми отзад като шлейф държи одеялото. Да. И командва. И командва, да. И вече стигаме почти до къщата и в един момент от тъмнината се показва магарето Гошо с звук. И се качва върху телевизора с копитата. Започва се една борба. Сега Ивайло и Христо леко подпи, нали? Може да се представиш за каква еквилибристика става въпрос. Както иде, дойде баба Цака. Стигна ли телевизора здрав? Стига телевизора здрав. Слагат го на, вече на мястото му. Включват отзад, те са на кабел. Телевизора наобратно. Нали? Вече борбата е била. Не, най-смешното, но беше много безумна, такава, безумна ситуация. Аз имам две ситуации пък с
нашите любими катаджии по пътищата, които... Те те пускат със сигурност, Милена, без проблем. Не ли? Не, не, да. Но поради моята неадекватна реакция ме пускат. Първото е на Пенчо Славейков и Прага. Аз съм се засилила. Виждам, че е зелен светофар и искам просто да го хваня. Схвана, да. Се засилила? Не с детската количка, нали? Не, не. Че имахме Фиат. Фиат 120, не знам, 128 или 127 ли беше един червен. И пред мен посредата кара една полицейска кола с 20 км в час. И аз го задминавам, защото викам, ще хвана светофара и в един момент светва жълто. Аз трябва да завия надясно. Значи аз го засичам, преустройвам се в дясно и заставам, нали така. Защото вече е червено, да, сигурно. Да, червено. И до мен клаксон. Бибит! И двамата полицаи. И моята реакция. При което те и двамата. Жена. Много хубава реакция. Не, сега. Другата ми реакция пак с полицаи, пак бързам. Рано сутрин, 8:30, с трабант. Не пила, не ми е свършило ми е кафето, не съм пила, не, закъснявам така. И една уличка зад Пирогов, която никога няма движение. Да. Колко мога да карам с един трабант? 20 км в час, а е 30. Ти не знам, Милена. Да. Твоите възможности. Изведнъж ме спира една палка, двама полицаи. И аз вече толкова бясна, дърпа мръчна, натискам... И така. Другата спирачка, излизам от колата и изпадам в тотална истерия. За какво ме спирате? Колко че за това съм направила? При което двамата седат, така и ме гледат и в един момент един я казва: айде, айде, тръгвай, горкият имаш. Вело, поздрави! Айде! Ти имаш ли с какво да се... се измериш тези истории? Трудно ще бъде, няма... за катаджии да говоря. Но имах едно гадже, което баща и майка и бяха на Тец, Аец, Марица, Исток ли, как се казва там. Да. Те са сладко и солено езеро. Да. И там ходят за риба. Има една бариера, ходят за риба хората, рибарни. И аз една сутрин ставам и викам, ще преплувам това езеро. И обаче ще... Решил съм. Мъж, мъжкар да се правя там гаджет. Сигурно си. И обаче то... Кажа, сигурно си имал жена, разбираме, да. Да, гаджет, да. Иначе за какво да го преплувам? И обаче как ще го преплувам? Гол, разбира се, да мога да се плацикам, всичко да усещам, рибките и това, това. И влизам, почвам да плувам. То се оказа, че не е толкова малко, колкото аз си го мислих. И в един момент вече стигнах някъде до средата на езерото. И доста се уморих така. Поглеждам назад, поглеждам напред, горе-долу, но и също разстояние. Викам сега да се върна така, нали, малко неудобно, нищо не можах да направя. Викам, ай, ще стигна до края, па после ще го мисля. И успях, преплувах там до края, обаче просто като погледнах назад какво е и викам, не, не, това не мога да се върна. Ще остана някъде там, рибките ще ме изядат. Но, да, но... И затова викам, айде, ще трябва да заобиколя, да, така, нали? Да. Но гол, чисто гол. И то се оказа един магистрален път там. Тип магистрален, и аз с едно листо, хубаво такова по-голямо си намерих и адамче. Репай. И си върва, там минавам после където е бариерата, там са ни военни, ме гледат, аз, нали, здравейте, здравейте. Минавам и си отидох и после на другия ден, като минах там вече, а, е го Адам, бе, е го Адам, тук минавам. Да, бях там голямо шоу, голям Адам. Вижте сега, много исках да ви изправя там да изиграем една игра много забавна, обаче не ни остана. Поне за по един опит нямаме ли време, защото са сладкодумни и двамата. Ние по игрите сме, да. Зле. Ем, той без това не ни остана време, Милена. Тя е толкова много хубава игра, да, че е много хубаво, да. Няма ли на финал да издадете нещо? Какво ще се случи сега? Ти влизаш в много сериозни взаимоотношения. Там с един доктор Стилянова е много ключова фигура, да, в сериала. Сега съпругата ти пък нов персонаж, който всякъде влиза... Всякъде ме дърпате ни жени, много е трудна моята. А лежи на едно легло. Е, видя ли? Всички, това с което започнахме днес, всички сериали залагат на... Реалния живот, така, за съжаление. Четириъгълници, петъгълници. Еми, освен да пожелавам успех и да стискам палци, играта ни се размина. Ще дойдете да играем. Другия път. Успех!